Добро утро, дами и господа. Днес искам да поговорим малко за черния кимион. Масло от черен кимион и семена от черен кимион. Искам само да кажа, че това няма нищо общо, тази билка няма нищо общо с кимиона. Откъде е дошло името черен кимион, нямам представа, но не е нито от фамилията на кимиона и няма нищо общо с кимиона. Всъщност, латинското име на билката е Nigella sativa. И е подправка билка, която расте най-вече в арабския свят, Етиопия, Египет, но в момента се отглежда масово и в Турция, най-вече от арабския, мюсюлманския свят, но билката е много полезна и популярна и е навлезнала във всички части на света. Искам да кажа няколко думи за черния кимион. Аз го ползвам от много години. Спирам, почвам, но като цяло бих казал, че може би повече от 10 години аз ползвам черен кимион. Ето вижте какво представляват черния кимион. Това е билка. Тази може да се ползва по няколко начина. Може да се ползват семената и освен това в днешно време се изтисква с специални преси, студена преса, може да се ползва маслото. В миналото е ползван повече семената от черния кимион, но в днешно време, както казах, има много начини, има също така, понеже вкуса му не е много приятен, се прави на капсули и може да се взима на капсули. Някои хора всъщност трудно приемат маслото от черния кимион, затова трябва да го вземат на капсули. Аз го приемам като масло и от време на време смилам семената от черния кимион в кафемилачка и ги взимам и ги смесвам с малко мед. Черния кимион може да се взима също с малко, аз лично го взимам с малко канела и ползите на двете билки се допълват една на друга и действа много добре на целия стомашно-чревен тракт. Убива много бактерии вътре в организма, убива паразити, стимулира черния дроб, действа добре на диабетици, хора, които имат артрит. В Съединените щати знам, че хора го взимат, масово го взимат за най-вече хора, които имат астма. Когато аз първо започнах да ползвам черния кимион, маслото, усетих много добро облегчение в областта на гърдите, сърцето, дишането. Ползите му има описани поне над 100 различни вида ползи от черния кимион. Кое аз исках да кажа тук е най-вече качеството на билката, която се взима, защото на пазарите има всевъзможни най-различни качества. Затова аз лично това масло го купувам от Турция. В Турция има на пазарите, имат извадени преси, които студено го пресоват и директно пред очите ви може да видите как се изтисква и на место може да си купите прясно изтискано масло от черен кимион. В България се продава, не е ефтино, мисля, че около цената му е около 100 лева на литър, така че имайте предвид. Исках да кажа, ползите му вие може да ги видите сами в интернет. Исках само да кажа, аз да споделя мой опит и да кажа, че качеството е много важно. Иначе семената от черен кимион не са много скъпи, могат да се купят в България навсякъде, почти навсякъде, така че успех на всеки един от вас, който желае да ползва тая билка. Много съм доволен, много е полезна, най-вече ползва се против рак,
но не само, ползва се против стотици различни видове болести. Благодаря ви и пожелавам успешен ден.